И павката Силвия. Сега мислим първо да се пързаляме малко с ръката и някакво куче идва тук. Покажи ни сега. Може да го убият. Но той излиза. Заби, Панчо, как ни отиваме да се пързаляме? Стой там. Матвей за малко въвърцели. Марки за малко въвърцели. Добре. Сега така си. Къде са ви мерлиците? Совсем очень. Сега Марти. Цела. Два пъти съм целих, Марти. Ти не бе? Мисля ги? Видяхте ли? Само като ми залагаме. Мартин за малко. Да ме цели. Ау, за малко. Сега той се засилва. Идва близо към мен. Знаете правило?
Играем 5 пъти с тялва, още един път цяло ли го убия. Колко нова игра, този път Ники е с мен. Срещу мен. Виж го! Край на играта! Мартин загубва и отива зад камерата. Сега Ники се цели с мен. Айде, Ники, ето я. Ники пила, да. Айде. Моят плепак тука. Вижте каква глупица, кучета. Кажи ми. Колко са? Колко са? Ники, да малко да бъда цяла на мистер Баби. Тя не може да стане. Сега, Ники. Още един път! Нали Ники ще го цели? Ники, леко да целиш мен! Владю бега като страхливо коте! Той? Сега Иван, кой ще дове зад камерата? И сега ще видим кой ще е на второ място, аз съм на първо. Ники и Мартин. Айде! Ники, ти си в това поле. Мартин цели я вцелва един път. Мартин или Ники? Не беше едва не изцелване. Ето ги. Ето я Ники. За малко ви беше. Ето я. Сега Мартин, ето го и павката там с Мартин. Ники цели! Цялва Мартин! 2-1 за Ники, а за Мартин! И Ники за малко да бъде оцелен от Супер Марти. Сега Марти и Ники се сражават достойно. Мали Ники за малко да го вцели! Не беше в кръг. Сега ще видите една тайна тактика. Как се целят хора. Това, Мартине! Павката пада! Павка става горе! Ели се кефи на земята. Не разбирам кой от двете. Дойдахме в полето на Мартин. Нещо стана с камерата, извинете ако ви замъглено. Мартин е оцелен! Ето, много е замъглено нещо. И извинете ако е така. Само да я оправим тогава. Прави ли се? Не? Извинете. И ето ни отново с замъглена камера. Мартин и Ники се сражават достойно. Мартин цели ли още 2 пъти? Ето го Мартин, овце. Да, втори път. 2 на 2 са. За малко, давай Ники. Сега ще вцела. Мартин печели. Първо място аз. Второ Мартин и трето Ники Бзики. И павката за малко. И павката е на последно място. Най-готино от всички. Най-готиното място последно. Да, това е краят. И ту. И ту. И ту. Направо щупите Мартин. Направихме се едно кратко турнирче, беше много яко, много забавно, ето ги те още се целят. И да, аз бях на първо място. Няма как, Мартин беше съкрушен от мен. Сега на Ники. Бум! Не можах да го цела. И да, това беше май всичко от мен хора. Дано този клип да ви е харесал. Те още цела там. Ако е така, щупете лайк бутона, пратете купоните. Веднага! Коментирайте, оставете един коментар, дали искате още да правите такива влогове. И да, това е всичко от мен хората, вижте.